Съм щастлив и аз. Ето. Котвичка. Отново повтарям и потретвам. Много ми е зле. Мънца, ресторанта те чака. Ресторанта може да ме чака. И може и утре, нали? Виж котвичката. Котвичката. Мънцата, когато му се доспи, пуска си котвичката, наспива се и се е на същото място. Няма да го отнесе в Турция или Румъния. Има един голям минус този двигател. Голям проблем. Много е шумен. Дай да отблизо да снимам. Чува се като преглъщам бирата. Просто изключително шумен е този мотор. Отвратителна работа. Аз мога съм половин човек, ама съм с две бири. Нека ми е зле. Това е важното, да. Нали? Нека ми е зле. Ама едната е на мънцата. Айде, на здраве. На здраве. Така. Не, отвратително. Някой ден и аз искам да съм щастлив като мънцата. Сега нещастен ли си, бе? Не, да кажа, като мънцата. Аз съм щастлив, но не колкото мънцата. Така, освобождаваме много щастлив. Малко ход да дадем. Аз съм щастлив, защото съм на борда на лодката на мънцата. Обаче, когато се кача на моя, и аз съм сигурен, мънцата е по-голям, той е сигурно по-голямо щастие може да поеме. Аз нося много на щастие. Мънца да се намери играчка. Да. Таки. Сега в момента играем валс с лодка. Да? Мънцата танцува, въртим се в кръг. И котва. Абе, мънца, то те чу. Да. Мънца, много бяла тая лодка. Да, бе. Много ще я цапаме. И сега като излезем, ще минем, ще купим черна боя. Но колко са бели душите ни. Ти с те са паламъди и сафриди, как и това и чернокопи, каква кръв правят. Нека ни е зле, както се казва. На сомчето с уста няма се вижда. Ало, как ще измиеш с уста на сома, не знам.